Къде всъщност тръгва нашия по исторически или по събрани данни от народа, откъде тръгва нашия, така казваме, родари, лодари или копанари и защо, нали, правилното е, че сме хора от влашкия етнос или наречени власи в определените краища на страната. По същество ние всички сме един и същ народ. Всички говорим езика, който е матерния, майчинен език, не е влашки език. Това го казваме твърдо, старорумънски език, който е съществувал още преди създаването на Румъния. Румъния е създадена 1860 година. По Балканите, по нашите земи, нашия език, нашия народ е съществувал, живял и така, че ние твърдо казваме дори, че сме поколение от тракийските племена и от даките, да, нали, защото даките са част от тракийските племена, които са живели на север от Дунав, но в интерес на истината влашкия етнос и власи са стигали и стигат до Гърция, Албания, до Егейско море. Това разпространение е стигнало още 14 век, когато има две така тези, които твърдо говорят за нас родарите. Това е бил народ, който е работил по златните мини, по рудниците в Трансилвания, в днешна Румъния, нали, по влашките земи, точно по дакийските земи и по Балканите. След 14 век, това е едната теза. Другата теза за родарите е, че се наричат като между нас роднини. Така, нали, хора, говорещи един език. Но след затваряне на тия рудници 13-14 век народа се пръсва по целия по всичките балкански земи до днешна Гърция, Албания, Сърбия и езика, който се говори и се предава, това е езика, който са приели от Влашкото княжество, където са живели още преди създаване на днешна Румъния. Така че относно езика, ние говорим влашки език, религията е християнска, обичаите балкански, традиции, които и за това, че ние по тази причина определяме и се определя, че етноса ни е и носим крак от влашкия етнос. Така, ако мога да дам думата на Иван Георгиев, той да се изкаже.